Първия канал е Ремстър BG Monster. Нека влизам. Виждате, той ще има на Clash of Clans, Clash of Royale. Ще друго дали има. Прави много готини интрота. Нека може да изгледаме едно от тях. Например, най-новото ето го. My intro. Каква готина музичка. Има още някои готини, мен много ми харесват. Пример ето това. Това няма музичка. Странно. Ето го. Още едно. Що нямат музички? И здравейте, хора! Това е една реклама. Така, втория канал е Shadow Play BG. Той също снима на Clash of Clans. На тук някакви странни игри. Също прави интрота. Ето може да изгледаме едно от тях. Така, още едно. Ще колко готини интрота. И последно, което искам да рекламирам е Теди Кирилов. Виждате, той има също май интрота. Той нямаше. Сега ще видим. Не, той няма, обаче той снима на разни игри. Много готини, много смешни, интересни. Следва ми интересен канал. Още един, дето искам да рекламирам, дето той също направи на мен реклама. Сени Пени. Той също снима на разни игри. Нека влезем при видеоклиповете му. Виждате? На Clash of Royale, Clash of Clans. Много хубави, много интересни игри. Гледаме, има някакво влогче. Гледа на новата игра Родила. Общо много клипчета. Също много добър. Аз още не съм абониран с него, но сега ще се абонирам. Готово. Включвам това. Така. И едно малко видео да рекламирам един от мои приятели, мои хора, ето искам да рекламирам. Ето ги тях. Може да се абонирате, да харесате, да ги следвате. Отново ще повторя имената. Shadowplay BG, Теди Кирилов, Сени Пени и Ремстър BG Monster. За сега, чао от мен.